Скъпи братя и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с думите на 122-я псалм. Зарадвах се, когато ми казаха да отидем в дома Господен. Ето краката ни стоят отвътре зад портите ти, Йерусалиме. Йерусалиме, който си съграден като град сглобен в едно, където възлизат племената, Господните племена, според надеждите на Израил, за да славят името Господно. Защото там са поставени престоли за съд, престолите на Давидовия дом. Молете се за мира на Йерусалим. Нека благоденстват онези, които те обичат. Мир да бъде отвътре зад стените ти, благоденствие в палатите ти. Заради братите и приятелите си ще кажа сега, мир да е в теб. Заради дома на Господа нашия Бог ще търся доброто ти. Амин. Ще чуем и откъс от Евангелието според Марк 4 глава от 35-я до 41-я стих. И в същия ден, когато се свечери, Исус им каза, да минем на отсрещната страна. И като отпратиха народа, взеха го за себе си в ладията, така както беше, и имаше други ладии с него. И се разрази голяма буря и вълните заливаха ладията, така че тя вече се пълнеше с вода. А той беше на задната част, заспал на възглавница, и те го събудиха и му казаха, учителю, нима не те е грижа, че загиваме. И той като се събуди, смъмри вятъра и каза на езерото, мълчи, утихни. И вятърът престана и настана голяма тишина. Тогава им каза, защо сте страхливи, още ли нямате вяра? И голям страх ги обзе и те си казваха един на друг, кой ли е този, че и вятъра и езерото му се покоряват? Амин. Ще ви прочета и размишлението от ежедневното молитва на ръководство Духовна Манна за днешния ден, вторник 11 май. Здравето ми се влуши и бях принудена да се откажа от работата си като начален учител, пише авторката на днешното размишление. Благодарение на нея помагах на семейството си, докато съпруга ми завърши университет. Времето на финансови трудности ми се отрази много зле. Бог е добър към нас и ни помага да покриваме сметките си, да си купуваме храна с социалните помощи, но парите не ни стигат за други необходими неща. Докато пише тези редове, помощите ми са спрени втори месец. Не съм сигурна как ще платим следващите сметки. Съпруга ми започна втора работа, но нещата са много трудни. Опитвам се да гледам към Исус и Неговото утешаващо присъствие, но мисълта, че можем да останем без дом, ме изпълва със страх. Днес бях в кухнята, когато небето внезапно притъмня. Развихри се буря с градушка. После също толкова бързо вятъра оттихна и слънцето се показа. Докато стоях на терасата и гледах към небето, вярата ми се възвърна и осъзнах, че няма да преминем през това изпитание сами. Бог е с нас в бурята, грижи се за нас и ни закриля, когато дойде времето. Той ще ни преведе отново през нея, за да видим лъчите на слънцето. Отче, благодарим ти, че си с нас в изпитанията. Помогни ни, когато сме в беда, да те откриваме дори сред бурята. Амин. Трудностите Бог няма да ни изостави. Това е мисълта за деня. Нека да се помолим. Господи Исусе Христе, ти, който си син на живия Бог и пастир и епископ на своята църква. Ние горещо се молим за твоята милост. Изпълни, молим те, всички църкви и християнски общества с богатството на святия си дух, освети ги и ги води в този свят. Премахни изкушенията от разделението, за да свидетелства и проповядва църквата единствено за теб, единствения Господ на света. Нека всички, които носят твоето име, отново заедно приемат хляба на живота на твоята трапеза. Дай на всички, които вярват в теб силата и любовта, както и святата радост на сигурността и постоянството. Смири се за всички болни, за всички онези, които страдат, за всички затворени отчаяни и за всички, които преминават през каквито и да е житейски трудности и беди. Вземи всички преди нас умрели с вяра в Твоята слава. Така те молим с доверие в Теб и те прославяме с Отца и Святия Дух вовек и веков. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.